Здравейте на всички! Днес ловуваме диво прасета в село Горно Прахово. Сега се прегледаме към мястото, където ще се изпълни инструктажа. И така. Действаме. Дойдохме, тук се събираме с колегите и правим инструктажа. Кои колеги са вече тук, някои още спят. Сега дойдохме и поемам си към постовете. Чакане, малко труден път, сметам някъде. Колегата е долу. Проверим да няма нещо, няма нищичко, да стане някаква беля. Трудните пътища водят винаги към успех. Ето такива и трудни пътища минаваме към добрата Псия. Колегите са малко по-бързички. Айде бе, давайте! Ето колеги, сега си поемахме постовете. Аз стрелям ей така, може да идва ей така и казаха ми идва ей така. Трябва да сме на штрек, днеска имало много прасета. Зарядим пушката. Всеки момент без куче може да идва от тук, така ми казаха колегите. ще е моята Псия дреска.
Някой колега е направил там с камъни. Евентуално някаква атака от прасе хулиган, за да се качи там. Това е много супер идея според мен, защото има много случаи с атаки с хулиганите. Трябва да се внимава. Поемахме си постовете и чакаме. Имало прясна диря и на камерите дошла сюрия прасета с хулиган. Дано да може да ги намерим тия прасета и да се стреля този трофеен хулиган. И аз го видя, доста голямо беше. Това е близо долу е реката, а това е село Латинка и отсреща е резервата от по-така страна. Сега в момента и там има лов и евентуално тая част е Ардино и там има лов. Ние сме на така позиция, от всякъде може да идва нещо. И чакам. Евентуално ако идва от този път, ще чакаме до тук да идва и така ще стрелям. Няма да бързам. И сега едно куче идва към мен. Тук някъде горе един плот идва към мен. Чакаме. И трябва да се оглеждам от тая страна. Много са близо, колеги. Сега говориха по станциите, хулигана наранил кучето. Тук горе някъде не се отби към нас и се отби към другата страна. Лошо за кучето. Дано да не е било нещо тежко. Тук колегите почнаха да стрелят. Колеги долу стрелят, тук горе стрелят. Всякъде има прасета, при мене нищо не идва. Чакаме. Голям глиган имало. Май са ранили. Колегата каза, че при мене ще идва. Чакаме.
Готово, колеги. Колеги, тук прасето на приплода стои там. Аз тук го стрелях, даже тук го паднах, защото вървеше, ранено беше, вървеше и отидох да го свърша. Пожелавам на всеки лов този адреналин. Точно тук дойде, помислих, че е някакво сърна нещо, видях го, усети ме и така долу мина и там почваше и бягаше. С един изстрел го такова. Това продължава, колеги. Чакаме още. Дано той глиган да не излезне върху нас. Хайде, Рекс, дай го. Хайде, Рексъм, дай го. Хайде, Рексъм, хайде, дай го. Браво, Рекс. Браво на тебе. Хайде. Много се кефиш. Точно горе някъде казаха, че има прасе. Ама не се отбива никъде, майла на място. Това куче още е. Колеги, айде се прибираме. Правихме прасето, сега се прибираме вече.